Здравейте, приятели! Отново съм аз, Яна, и днес ще направим един по-различен клип от другите. Ще ви покажа различните типове продавачки в магазините. Има някои много досадни, има някои, които са, може да се каже, горе-долу добри. Ще започнем с такива продавачки, които, когато отидеш на касата да си платиш нещата, те винаги ти искат, т.е. ти казват за различни промоции или да си купиш еди какво си или еди какво си. Ето вижте един пример за такава продавачка. Здравейте, искате ли, имаме бисквити на промоция, искате ли да си вземете? Има пък някои продавачки, които постоянно те гледат така, сигурно искаш да си тръгнеш и постоянно ти говорят така, че сякаш искат да си тръгнеш и те да са сами в магазина. Ето вижте сега ни такива продавачки. Това ще ми отива ли? Да, много ще ви отива, дори не е лично да го пробвате. Това ще ви стане със сигурност. Ама как ще разбера дали ще ми стане? Това не съм сигурна, че е моят размер. Ако не го пробвам, как ще разбера? Ама не е нужно да го мерите и със сигурност ще ви стане. Просто направо го плащайте и тръгвайте. Със сигурност ще ви стане. Ама искам да го премеря, ако може. Ще ви стане, бе, госпожо, ще ви стане. Има някои продавачки, които са толкова бавни, че вие направо цял ден ще останете в този магазин и все още няма да сте си тръгнали. Ето вижте сега. Или пък, ако чакате много дълго време и искате вече да си тръгнете или да изядете това, което сте си взели, ако е за ядене, или пък да обличате тези неща, които сте си взели, ако са дрехи, те веднага започват да ви се карат. Ето вижте. Ядай да го боя с този панталонче, докато чакам тя вече... Не обличайте стоката! Или пък има някои много странни продавачки, които изобщо не могат да ви ги опиша. Ето вижте сега една такава. Извинете, кой номер са тези обувки? 35 номер са. Дали имате по-голям номер? Не, нямаме, но вие кой номер носите? Ами аз нося 36 и очевидно това няма да ми стане. Довиждане. Ама ще ви стане, пробвайте го. Ще ви стане. Ама как ще ви стане? Аз нося един номер по-голям. Не, госпожо, чакайте, ще ви стане, върнете се. Ето това беше моят клип за досадните продавачки в магазините. И за толкова досадните, но лениви продавачки в магазините. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Довиждане от мен и до следващия път!